На откриването на залата присъстваше и уредника на музея на Христо Ботев, село Съдунаев, Карцийски район, Ирина Данева, която разказа за работата на музея и в знак на благодарност поднеси на Димитър Тучков за дунаевски хляб. А той от своя страна каза, че в момента със съдействието на консулството започват работите по възстановяването на къщата в село Задунаевка, където е живял Христо Ботев. Официалната част се смени с разглеждането на не голямата, но много съдържателна зала, която пази дъха на миналите столетия, когато в Одеса са живели и учили Христо Ботев, Георги Раковски, Иван Вазов, Димитър Чинтолов и много други. В залата се пазят предмети на бита, български носии и най-вече лични вещи на известните български личности и книгите на прочутите по цял свят български автори.